Здравейте, с новините по света и у нас. От днес учениците от 5 до 12 клас се връщат в училище, но само за практическо обучение и изпити. Разрешават се някои практически занимания и изпити във висшите училища, които не могат да бъдат проведени дистанционно. Обучението ще се извършва при строги мерки срещу заразата. Остава изискването за задължително носене на маски в час, обясни в ефира на Денят започва заместник министъра на образованието Таня Михайлова. Тя каза, че се обсъжда вариантът първо учениците от 7 и 12 клас да се върнат в училище на 4 февруари. На този етап, с оглед на епидемичната обстановка, никак не е изключен вариант. Обмислим и това да има редуване, т.е. да бъдат в училище, после пак да бъдат в електронна среда, но пак казвам, много е важно да запазим наистина на ситуацията, която е в момента, защото виждаме едно понижаване на стойностите в епидемичната обстановка. Мултисистемният възпалителен синдром, който се оказва следствие от коронавирусната инфекция, се среща рядко. Наблюдават се около 20 случая на деца в болниците. Това каза в деня започва доцент Албена Тълчарова от болница професор Иван Митев. Заболяването поразява голям брой органи, както вече ви обяснихме в новините по света и у нас. Дължи се на свръх отговор на имунната система след пика на болестта. Въпреки че такава реакция е с малка честота, има рискови групи, обясни още доктор Телчарова. Рисков е контингента, както диабет, така деца с астма, така деца с наднормено тегло. Да не говорим вече за тежката патология с вродени сърдечни аномалии и други тежки състояния, като имунодефицитни и така нататък. Пратката с ваксини на Pfizer и BioNTech, която пристига днес, е около половината от заявените 35 000 дози, които трябваше да бъдат доставени. Производителите от Pfizer обявиха миналата седмица, че намаляват производството си временно. Количеството, което получаваме сега, би трябвало да обезпечи реимунизацията на всички от първи етап в България, която започва днес. Очаквайте по-късно брифинга на националния здравен инспектор доктор Ангел Кунчев. Световен мащаб броят на заразените е над 95 милиона души. Здравната система на Португалия е пред срив заради огромния брой болни. От днес във Великобритания действат строги правила. Всеки, който влиза в страната, трябва да покаже отрицателен за COVID-19 тест. Франция започва имунизирането на хора над 75 години. В Русия започва масова вакцинация. Учениците от всички възрасти се връщат в класните стаи. Италия обмисля отварянето на ски курортите, въпреки че вчера три региони бяха обявени за червени зони заради пореден пик на заразата. В Гърция вероятно ще има частично облекчаване на карантинните мерки. А в Амстердам полицията разпръсна неразрешена демонстрация срещу COVID-мерките. Бяха използвани водни оръдия. В инициативата са участвали около 2000 души. Задържаните са повече от 100. Строгата карантина в страната е удължена до 9 февруари. Спорадични протести пред сградите на местните власти в няколко американски щата. Въпреки подсилената охрана пред капитолиите в Тексас, Орегон, Мичиган, Охайо се проведоха демонстрации. Някои от участниците носеха оръжие. По данни на ФБР са възможни протести, както преди встъпването в длъжност на Джо Байден, така и в деня на официалната церемония на 20 януари, на която БНТ ще ви направи съпричастни. Драконовски са мерките за сигурност и във Вашингтон. Там са разположени около 25 000 воени от Националната гвардия. Служителите на реда в сградата на Конгреса са получили походни легла, след като се появиха кадри как спят по пода. По данни на местни медии, на 19 януари Доналд Тръмп ще помилва около 100 души. Така се разделяме. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. След малко актуална информация за времето от Владимир Ковачев. Добро утро! Вие сте с прогнозата за времето на БНТ. Поредно мразовито утро у нас в много райони е в сила предупреждение от първа степен. Код жълто за много ниски минимални температури. В цялата страна отрицателни, на места под минус 10 градуса. Максималните слабо ще се повишат. В сравнение с вчера ще са между минус 3 и 2 градуса. В София около минус 3.
Ще преобладава слънчево време, с повече облаци в североизточните части от страната, ще духа слаб в Дунавската равнина и в предбалкана умерен северозападен вятър. В планините за пореден ден ще бъде много студено. Максималните температури по високите върхове ще са около минус 17-18 градуса, а в комбинация с силния северозападен вятър усещането ще е за още по-студено време. Облачността ще намалява до предимно слънчево, но в близките часове по високите части на масивите от Западна България все още ще прехвърча сняг. Това е прогнозата за времето. Останете с предаването.